Добър ден на медиите, които уважиха нашата покана за пресконференция на група общински съветници Будно Габрово при Общински съвет Габрово. Тя е провокирана от това, че много граждани съобщиха, че не са останали информирани за много теми в Общинския съвет. Днешната пресконференция е само на две теми, по които постъпиха много въпроси, по които не успяхме да изкажем всичко, което е нужно в рамките на сесията на общинските съвети. Но преди да започнем с първата тема, която е във връзка с високите температури в детските градини, искам да направя едно съобщение във връзка с това, че до ден днешен Габрово няма план за управление на община Габрово за мандата, който трябва да представи кмета в 3-месечен срок след встъпване в длъжност. Ще депозираме искова молба до госпожа Христова и сега ще ви запозная с текста на тази искова молба. Уважаема госпожо Христова, на основание член 256 алинея 2 от Административно-процесуалния кодекс ви връчвам настоящата искова молба с настояване да изпълните разпоредбата на член 44, алинея 5 от ЗМСМА, а именно кметът на общината представя пред Общинския съвет програма за управление за срока на мандата в 3-месечен срок от полагането на клетвата. Програмата съдържа основни цели, приоритети, дейности, срокове за изпълнение и очакваните резултати. Кметът на общината представя пред Общинския съвет годишен отчет за изпълнението на програмата в срок до 31 януари. Уважаема госпожо Христова, срока за да представите пред Общинския съвет на град Габрово програма за управление за срока на мандата изтече на 14 февруари 2024 година или точно преди година и половина. Многократните им деликатни опити да ви призова като общински съветник да спазите закона и дълга си към гражданите се оказаха неуспешни. В същото време, по силата на същия текст от ЗМСМА, вие отказвате и да отчетете дейността си през първата година от мандата, срокът за което изтече на 31 януари тази година. След като нито клетвата да служите на габровци, нито законът за местна администрация и местно самоуправление могат да ви накарат да изпълните задълженията си, се надявам този ваш ангажимент да бъде изпълнен под въздействието на АПК. Обратното би било доказателство за дълбоко неуважение към законите на Република България и гражданите на град Габрово. Оставила съм няколко екземпляра, ако искате после да се запознаете. И сега преминаваме към първата тема, която сме обявили. Това е, че община Габрово отказа да финансира климатизиране на детските градини и задължава директорите да пестят от вода, газ и материали за децата. И това е по решение на Общинския съвет и по предложение на кмета на община Габрово. Само да резюмирам в началото. Ние като общински съветници смятаме, че е абсолютно недопустимо да бъде спестявано от материали, вода, газ и други разходи, предвидени за децата, при положение, че имаме толкова тежка демографска криза и при положение, че това е било на ангажимент на община Габрово 4 мандата назад, но не е свършено, а за разлика от това в други общини тези условия са осигурени, детските градини и училищата общинските са климатизирани, а сега се иска от детските градини да компенсират това бездействие на общината назад във времето. Ще ви запозная с хронологията на събитията, за което настояват гражданите. От 7 до 11 юли тази година в качеството ми на общински съветник от Будно Габрово и председател на постоянна комисия здравеопазване и социални дейности в Общински съвет Габрово получих жалби и сигнали за непоносима жега в детските заведения в град Габрово. Родителите съобщават за жеги от 32, 34, 36 градуса в помещенията, прегрели деца, обриви, критични състояния, системно изпотяване, приспиване на голи деца. Персонала съобщава, че се плиска с вода, за да не припадне, проблеми с нивата на кръвното налягане и кръвната захар, породени от жегата. След множество уточняващи разговори с жалбоподателите на 13 юли 2025 година изпратих отворено писмо до кмета Таня Христова с настояване за незабавна оценка на ситуацията от страна на дирекция екология
и инфраструктура, която да дефинира и предпише нуждите от дохлаждащи системи за всяка от детските градини и ясли, след което дирекция финанси да предложи актуализация на бюджета на община Габрово, която да финансира закупуването и свързването на техниката с ел-системите на съответните сгради. Междувременно от края на юни започват подаване на жалби от родители и до РЗИ. На 11 юли РЗИ информира кмета на Габрово за сигналите за сериозни нарушения по отношение спазване на температурния режим в детските заведения, което застрашава здравето както на децата, така и на персонала. По сигналите са изпратени проверки от РЗИ и инспекторите са установили в помещенията 31,5 32 градуса в 12,30, като след обяд логично температурата се повишавала и стигала до 34 градуса. Едва тогава, в петък, 11 юли след обяд, кмета свиква директорът на детски градини и започва една по една да ги пита какви са температурите при тях. Тогава на директорите е заявено, че каквото трябва да се купува, трябва да стане от техните бюджети на детските градини и до 2 работни дни да намерят оферти и предложения за осигуряване на нормални температури. Това е в средата на годината, при вече формирани бюджети и формирани разходи, ремонти и всички необходими дейности, които са предвидени за детските градини и детските ясли. Нареждането било: търсете родители, спонсори, прегледайте си бюджетите, няма само да чакате да ви мине стажът. Няколко директори са се осмелили да заявят, че нямат никакви финансови възможности. Тогава дошло още по-абсурдно нареждане. Вие започвайте сега и полека-лека до края на 26-та година да се приключи. А до тогава, питате, и как ще кажем на родители, че за някой ще има климатик, а за други няма да има? 2 климатика в цяла детска градина не са спазване на условията, прикриване на ситуация. Дори при най-намалена посещаемост няма да има климатизация за всички деца, а през септември ще се дойдат всички деца и тогава също ще е топло. Важен факт е, че допреди 2 години за издръжка на детските градини отговаряха общините, а проблемът с жегите в детските заведения от много години, но на директорите, които са искали климатици от общината, е било отговаряно, че РЗИ не разрешават климатици. Това беше опровергано с изрично писмо от директора на РЗИ, с което разполагам. Когато пък родители са настоявали за климатици, на тях са били противопоставени други родители, които отричат климатиците. Факт е обаче, че там, където има климатици, да поясня, по селата има климатици, в града има купени от родители, срещу които не е имало възражения. В селата, където има климатици, няма оплакване от родители, но не всеки може да си позволи всяка сутрин да вози детето си до детската градина. В други общини, където вече е климатизирано, също няма проблеми. Установен е начин на работа, така че да не се преохлаждат децата и да няма изтивания. Явно непознаването на ползите от климатиците се използва, за да не се правят разходи за климатизация, а друг ефективен начин за охлаждане за сега няма. Вместо отговор от община Габрово на отвореното ми писмо, на 21 юли 2025 година до председателски съвет на Общински съвет пристига предложение на кмета за актуализация на бюджет 2025 година, от което се вижда, че средствата за климатиците се вземат от бюджетите на детските градини в средата на годината и броят на климатиците варира между 1 и 5, не в зависимост от нуждите, а в зависимост от възможностите за икономии от бюджета на съответната детска градина. Икономиите се предвиждат да са от вода, горива, осигуровки, материали, съответно сапун, салфетки, хигиенни материали, блокчета, боички, листа и така нататък. По този начин голяма част от децата ще останат на горещо след монтирането на климатиците, а през септември след завръщането на всички деца, жегата ще е за още повече деца. Истината е, че на една детска градина са им нужни 10 климатика, а не 1, 2 или 3. И това е само за детските помещения, където са сепарирани спалня и дневна, но не могат всъщност те да си го позволят и затова поръчват по 1, 2, 3, 4 или 5. Всъщност само една детска градина си поръчва 5. От 22 юли, след пристигането на предложението в този му вариант, до 24 юли посетих всички с изключение на една детска градина, изпълнили устното нареждане да предложат актуализация според възможностите си. Както по-рано от родители разбрах, че проблема е от години, но е отказвано решение на въпроса.
На 25 юли получих отговор от кмета на отвореното ми писмо, като с отчудване прочетох, че там се твърди, че сега са разбрали за високите температури и ще осигурят еднакви условия за всички деца, което съвсем не отговаря на действителността, заложена в предложението към Общинския съвет, направено от кмета по-рано. От посещенията си в детските градини разбрах, че докато издръжката на детските градини е била от общината, парите освен, че не са стигали, но са и пристигали с закъснение. Така е поддържано положението, докато в сила влиза пълната държавна издръжка на детските градини и бюджетите им са недостъпни за общината. Тогава започва с по-странно отношение от страна на общинското ръководство към детските градини. И тук ще изброя факти, които са силно смущаващи. На 20 февруари тази година им съобщават, че вече ще плащат такса битови отпадъци сами, което не се е случвало никога до сега, а освен това облагането е приключило до 8 януари. Никой не обясни от ръководството на общината кой е наредил и как се е случила тази процедура. Отново това е непредвиден разход и те са го отделили от бюджета си за тази година, но община Габрово по този начин спестява от собствения си бюджет 45 000 лева, над 45 000 лева за 10 детски градини. От 10 детски градини. Много от детските градини се оплакаха, че нямат контейнери във връзка с битови отпадъци в близост и разнасят чувалите с отпадъци с колите си по контейнерите на блоковете. И освен, че от това, че има договори с фирми за предаване на хранителните отпадъци, които си ги плащат, битовия ми отпадък е нищожен. Сигнал до кмета от детегледачка за липсващ контейнер до района на детска ясла Зора е бил изпратен през април тази година и тя не е получила никакъв отговор. И след като не е получила отговор, тя е отишла в благоустрояване, където също е депозирала молба да бъде предоставен контейнер и също не е било откликнато. Едва след като това беше повдигнато в Общински съвет, преди няколко дена са отишли да оглеждат къде да сложат контейнер, което за мен е абсолютно недопустимо неглижиране на този проблем. Второ, на 20 март тази година на директорите на детски градини е съобщено, че община Габрово вече няма да пише обществените поръчки за храни и всеки да се оправя както може. Всъщност им е даден срок от 10 дена, който е до 31 марта, те трябва да подадат обществените си поръчки. Понеже са ни подготвени и в паниката се всички плащат на адвокати да им напишат обществените поръчки, с което допълнително бюджетите на детските градини сполепват с около 15 000 лева. Аз смятам, че ако имаше едно добронамерено отношение от страна на община Габрово, те можеше да им съобщат това по-рано или пък да ги поканят да ги обучат как се пишат обществени поръчки и те да не направят този извънреден разход тази година. Трето, директорите са поискали от кмета общинско звено озеленяване да подкастри или да изреже изсъхнали дървета в детските градини и да примахне счупени клони. Реакцията е била да ги изпрати, всяка да се търси и да плати на фирма отделно за кастрене и рязане. После пък им се наложило да търсят и са платили на фирми за извозване от странената маса от бюджетите на децата. При наличие на общинско звено озеленяване смятам, че беше много по-разумно да бъде огледано кое е за кастране, кое е за рязане, съответно да бъдат подменени дървета, засяти дървета нови, защото една голяма част от дворовете са незасенчени в детските дворове и всъщност децата търсят сянка от улични дървета и е изключително горещо. Четвърто, има нареждане на кмета от зимата на миналата година, т.е. преди Коледа, да не се затварят бази, което през лятото и по време на празници изтощава бюджетите на детските градини, защото се оказва, че се отопляват цели помещения и се плащат на персонал за 2-3 деца. Пето, след 4,5 мандата управление на ГЕРБ, Габрово не е само климатичните условия в сградите на детските градини в Габрово са критични през лятото, но и много дворни пространства са непригодни. Някъде липсва засенчващи дървета, на други места дворовете са такива, каквито са били преди 50 години.
И сега, когато вече държавата издържа детските градини, община Габрово взема от бюджетите на 3 детски градини по 13 000 лева за проектиране, като ги представя в бюджета за община Габрово за 25-та година като собствени средства. Това са почти 38 000 лева облекчения за бюджета на община Габрово, отново за сметка на детските градини. Пето, община Габрово поддържа незаети бройки за медицински сестри, медицински специалисти в училищата и детските градини, от което формира солидна икономия. Шесто, община Габрово командирова медицински сестри от детски заведения на други места, от което вероятно реализира също икономии. Седмо, директорите на детските ясли, които са на пълна общинска издръжка, също са информирали кмета още миналата година, че жегите са непоносими извън нормите, но без реакция до момента, в който е подаден сигнал от родител през юни тази година. Тогава общината вече вижда, че е невъзможно да избегне разхода и прави бързо обществена поръчка от 4 до 14 юли. Има избран изпълнител за 23 климатика за 25 000 лева, които са за детски ясли Славиче и Зора, които, забележете, все още не са монтирани. Между другото, срока за изпълнение е 10 дена. Процедурата е приключила на 22 юли. Каква е причината до ден днешен да не са монтирани тези климатици, децата да продължават да се пикат в детските ясли, не е ясно и аз само мога да гадая, или не е подписан въобще договор, или е подписан твърде късно, или изпълнителя нарушава условията, които е представил за монтиране в 10-дневен срок. Грижата за яслите е на общината, но при мое посещение се вижда, че комарниците са в окаяно състояние, с такива големи дупки, през които могат да минат котки. Аз ви нося снимки. Ако искате да ги видите, не знам дали ще се види добре на камерата, как изглеждат комарниците в детска ясла Зора. Ето, вие може да видите какви големи дупки има. Тук също. Жегата е действително много голяма. Там също са ходили по сигнал на РЗИ. Между другото, такова положение с температурите и в общинските училища, но за тях може би ще трябва отделно да се работи. Моята проверка на място в детските градини като обобщение: нито една детска градина не може да се закупи нужния брой климатици, защото аз ги питах какви са им възможностите и колко броя, откъде ще икономисват и колко броя климатици ще закупят. Всъщност нито една не може да осигури нужните климатици. В предложението на общината абсолютно невярно са представили заявените климатици като необходимите, а всъщност те са възможните според бюджетите на детските градини. Детски групи остават без климатици и в момента. Няколко детски градини съобщават за достатъчна мощност и предписания от Енергопро за увеличаване на мощността дори без климатици, а след включването им не е ясно дали ще могат да работят. Тази процедура отнема месеци за предложение, проучване, проектиране, съгласуване и реализация на намерението, което община Габрово не е предприела като собственик. Някои детски градини, за да закупят климатиците, ще се лишат от спешни ремонти, като течащи тръби, падащи мазилки и нови креватчета. Попитах как може да се пести от вода и единственият начин за пестене от вода е по-рядко миене на ръце. Попитах как се пести от материали и начините се оказа, че са много, не се слагат салфетки. Може да не се слагат салфетки при хранене, сапуни, санитарните помещения, да не се закупуват блокчета, боички и други играчки. Разчита се на дидактичните материали по проекти и се пести от енергия също. Гасят се лампите при мрачно време, по-скоро не се пускат. Купуват се пакетирани храни. Преди сесията на Общински съвет ситуацията е следната. Комисията по здравеопазване и социални дейности след едночасов дебат не прие предложението на кмета
и аз анонсирах намерението си да предложа проект на решение, което да финансира климатиците за детските градини за сметка на фонд резервен от бюджета на община Габрово. Последваха привиквания на директорките в детските градини в общината, за да се... Просто видях, че целта беше да се тръгнат твърдения, че могат да се справят безпроблемно, но директорките всъщност споделиха проблемите си. Някои от тях заявиха, че няма проблем за тях да си купят климатици, но другите казаха, че са им планирали вече за какво да ги изхарчат. Междувременно направих обиколка в предходните дни тази седмица. Директорите съобщават, че непрекъснато възникват нови проблеми, които трябва да се решават и които явно няма да могат да се решат, защото вече ресурсът им е крайно усвоен. Поделиха ми, че до сесията им е било обяснявано, че че ще им бъде поискано мнението на сесията, но ако не подкрепят предложението на кмета, най-вероятното обществена поръчка ще ли да им бъдат купени климатици куче марка, че може да бъдат глобени от РЗИ, че може да им бъде забавена доставката, както виждаме, че се случва с детските ясли, между другото. И всъщност, може би, по-малко от половината детски градини в момента са се монтирали климатиците и децата продължават в момента да стоят на топло. По време на сесията обстановката беше много неприятна, имаше яростно защитаване от някои общински съветници на предложението да бъде пестено от средствата за децата, което аз не разбирам. Беше дадена думата на една директорка да изрази общо мнение, при което тя заяви, че единодушно подкрепят предложението на общината, те сами да пестят и да се справят от бюджетите на детските градини, което така манипулира до голяма степен решението на мои колеги, както те последствие ми споделиха, защото веднага след приключване на гласуването и излизане в почивка получих съобщения от директорки на детски градини, че това не е било вярно и че не са били единодушни. И че всъщност 4 детски градини не са искали да бъде подкрепено това предложение, 2 детски градини са били така неутрални. Но това се оказа, може би, решаващо за вземане на такова решение на Общински съвет, да бъде заложено на икономии в детските градини и общината, въпреки че спестила толкова средства, да не направи обществена поръчка. И накратко резюмирам, община Габрово управлява 4 мандата и половина, това ръководство управлява 4,5 мандата, имам предвид партия ГЕРБ, не е осигурила нормални климатични и битови условия в детски градини и ясли в Габрово, но сега иска за няколко месеца от бюджетите на детски градини това да бъде компенсирано, защото вече парите идват от държавата. Община Габрово само за тази година е спестила за себе си средства от бюджетите на детските градини, средства на стойност над 100 000 лева. Пак подчертавам, такса битови отпадъци, медицински специалисти, озеленяване, проектиране на дворни пространства и ресурс за обществени поръчки. Община Габрово сега спести 47 000 лева за климатици от това, че те ще бъдат понесени от децата. Община Габрово всяка година прави разходи над 1,5 милиона за озеленяване, стотици хиляди отиват за фестивали и смятам, че е абсурдно това да няма пари за децата и за младите габровци, които желаят да отглеждат децата си тук. И държава в условията на демографска катастрофа и в град като Габрово, който е в челните места на черните демографски класации, е недопустимо да се пести от средствата за деца, особено община, която дълго е спестявала нужното, за да осигури нормални температурни
условия за децата. Заповядайте за въпроси по тази тема. Диана Пенчева, 100 вести. Тъй като от 2 години държавата издържа градините, представителите на държавата в общината как реагират на този проблем? Визирам областта и регионалното управление на образованието. Те запознати ли са с всичко това? Аз имах разговор с господин Маринов от РУО по този въпрос. Имам неговото уверение, че ще направи нарочна среща, понеже засегнах въпроса за училищата. Той ще направи такава среща, така че в началото на годината, понеже има много сигнали и от училища, особено от една гимназия, там на деца им е прилушавало, пускали да се тръгнат по-рано и той пое ангажимента да направи такава среща с директорите на училищата, така че да бъдат осигурени нормални условия при тях в началото на учебната година. Колкото до детските градини, той подчерта, че ангажимента е изцяло на държавата и на общината, че са под шапката на общината като второстепенен разпоредител. И че това е ангажимент на общината. От областна управа не са се свързвали с мен, нито пък са наложили някаква рестрикция към това решение, защото техните правомощия са по отношение на законосъобразността на решението. То е законосъобразно, защото е прието с мнозинство от Общинския съвет. Нямат право да се произнасят по нецелесъобразност или някакви други причини. Благодаря. Аз разбирам нуждата, но честно казано за мен този разговор е много закъснял. Защото днес сме 14 август и най-вероятно, ако има спешни мерки, вие казахте, че в 4 детски градини или в 5 вече са монтирани климатици, в другите не са, вероятно там има съществен проблем с захранването. Предполагам, само предполагам. И с финансирането. И с финансирането. Тоест, ако проблемът може да бъде решен към края на август, това не е ли вече твърде късно? Вижте, аз реагирах веднага след като получих сигналите и смятам, че след като община Габрово реагира за извънредна сесия за гласуване за футболно игрище на 7 юли, а те са получили сигнали, твърдят по-рано, преди тази дата, те, ако имаха добро желание, можеха да направят извънредна сесия и за това аз съм ги сезирала. Но няма такава реакция. Вместо това те ни чакат редовна сесия и ни предлагат да вземем решение да си ги икономисат детските градини тези средства. Но истината е, и директорите го потвърдиха, че тази ситуация е от много години и че е съобщавано, но общината не е реагирала до този момент. И родители са пускали сигнали, и от детските градини са искали, но им било внушено, че не им се разрешават климатици и те са търпяли. Но вижте, вече сме информацията тече свободно и идват родители от Бургас, от Пловдив, от Хасково, от Сливен и казват: извинявайте, там всичко е климатизирано. Как е възможно в богатата община Габрово всичко да е в такова състояние, децата да не се пекат в жега? Севлиево, това е направено преди 7 години. Общината засенчила, тенти сложили, штори сложили, комарници, климатици, всичко е направено, те са забравили. И родителите там нямат никакви проблеми с това. Тук е просто неглижиран проблема дълго време. Добре, след като вече няма на къде, защо не направиха, не пускаха извънредна сесия, а ги карат да събират и да икономисват. И в момента, вчера ходих в детски градини, отново 32 градуса, 29 градуса. Това е недопустимо. И дайте вече, защото държавата дава парите за детските градини, сега да ги изнасилим да почват да правят неща, които не могат да направят. На тях са нужни само за детските помещения, защото, повярвайте ми, и учителите, и директорите, и другия персонал е в ужасни условия. Аз бях там на разговори, вода течеше от мен, не знам тия хора как са по цял ден там.
Те са като в едни парници, тия помещения на директорите, на домакина, на счетоводителя. Там всички врати са отворени, едни вентилатори въртят. Те казват, имаше такива сигнали до мен, ние се плискаме с вода да ни припаднем. И наистина и за тях е страшна жега. Не само в детските помещения, но само за детските помещения, където са сепарирани отделно занималния, отделно спалня, им трябва по 2 климатика на група, а те са средно по 5. Тоест 10 климатика трябва, а те ще купят по 1, 2, 3 или 4. В детска градина Мечо Пук 5 климатика са сложени. И вчера отивам в 10:30, 32 градуса в стая с климатики, той не е пуснат. Кога ще го пуснете, питам? Те сега са навън. Нали трябва да го пуснете докато са навън, за да се охлади и като влезнат да спрете климатика да не духа по децата. Те ще се дойдат чак в 11:30. Извинявайте, значи няма и последващ контрол. Нали, тия директори трябва да ги събере някой и да им каже, така ще правите, така ще пускате климатиците, ще ги пускате сутрин рано, като ги няма децата, като влезнат децата да ги угасите. Да, имаше в друга група влязло, имаше пуснат климатик, който явно скоро е пуснат, беше нося скриншотове на температури. Да погледнете, ако искате, с позиция, с час, да видите какви са температурите. Това е, значи с пуснатия климатик беше 29 градуса в 10:30 сутринта, 27 градуса, което е доста над нормата отново. Така че едно дълго неглижиране на проблема трябваше да бъде някак си компенсирано с една бърза реакция от страна на общината и възможно най-бързо решаване, защото вчера ми обясняват, че климатиците им ще дойдат може би към края на тази седмица, там където не са дошли. За детска ясла Зора не искам да коментирам, няма ги никакви още, въпреки че процедурата е приключена на 22 юли. Днес сме 14 август, няма никакъв климатик. Те казват учителките, ние ще дойдем, децата ще се дойдат в септември месец. Примерно в детска градина Слънце, където не бях ходила, вчера отидох. 2 климатика могат да се позволят. В момента има 3 групи там. В септември ще се дойдат всички останали деца. Как ще кажем на родителите, че едните деца ще имат климатик, а техните няма да имат климатик? И дори в момента, при 3 групи, само 2 ще имат. А в детска градина 1 юни, там, понеже децата са малко, делегираният бюджет е малък, там има единствен климатик, могат да си купят. Какво предложи община Габрово за тях? Нищо. Какво предложи община Габрово за тях? Тия деца и в отговора на отвореното ми писмо пишат, че ще предложат мерки така, че всички деца на Габрово да могат да бъдат при нормални условия. Това не е вярно. Това е лицемерие. От справката, която имате за климатиците, за които е изиграна обществената поръчка, в някои детски ясли не са монтирани или във всички? В детска ясла Зора не е монтирано нищо. Там са предвидени 8 климатика, в детска ясла Славича са предвидени 13. И не са монтирани или са? За детска ясла Славича не знам, за детска ясла Зора знам, че не са монтирани. Никой не е ходил да монтира до снощи. В отвореното писмо ми се отговаря община Габрово оцени като наложително предприемането на действия. Забележете, тогава са разбрали. Ще започна. След получаване на сигнал са осъществени съвместни действия и за да се констатира дали е налично несъответствие с здравните изисквания към средата. Това юли месец 25-та година при положение, че се знае от години. И отговор. Община Габрово оцени като наложително предприемането на действия, с които да се осигури подходяща температура на помещенията във всички бази на детски градини. Така, щото всички деца на Габрово да се отглеждат при равни условия в подходяща температурна среда.
Какво предложи община Габрово за детска градина 1 юни? Те могат да си купят само един климатик, а имаха 3 групи юли месец. В момента имат 2. Детска градина Слънце, какво? 2 климатика при налични 3. Какво предложи община Габрово? Нищо. Другите детски градини също, където се поръчали по един, по два. Това е абсолютно безобразие. Добре, хайде, детските градини толкова могли, толкова направили, как ще се справят с извънредни ситуации, щяла да помага общината, ако има извънредни ситуации. Но към момента проблема не е решен. Просто беше заметен. Извинявайте, колко санкции има, защото нарушението в температурните режими 10 години е проценти, не мога да го изчисля, над 10 градуса от нормата. Инспекция на труда има, учители там има работници, нали? Всичко това се обследва, нали? Се описва условията на труд. Колко санкции има за всичките тези години от инспекция на труда, всички са на горещо, нали? Не само децата. Колко някой не се ли самосезира, закона се нарушава, той е с закон 20 и колко градуса беше? До 22 плюс 3 по изключение. То е абсурдно всичко това, което говорим. И да допълня Бояна само, извинявам се. Чухме за проверка на РЗИ. Други министерства сезирани ли са, наясно ли са с тази ситуация, за да може да се вземе? Искам да ви кажа какво точно се случва. Не само по този въпрос, а по много други въпроси. От детските градини казват, че се страхуват да се оплакват, защото така получават лошо отношение. РЗИ са направили предписания и сега те са тръгнали да ги изпълняват. Аз архив назад нямам. Знам също, че от синдикатите са имали така искания да бъдат осигурени нормални условия за труд, но какво виждаме, че не е направено нищо. Назад в годините не мога да отговарям кой как е бил. При първите сигнали към мен реагирам и настоявам за постигане на тези условия, но това не можахме да го постигнем по начина, по който се процедираше и по който Общински съвет взема такова решение, което за мен е скандално и обидно към габровци, към това, към децата на един град. Не може да имаме политически спорове за какво ли не. Можем да виждаме различни решения на различни проблеми, за какво ли не, но за децата смятам, че трябва да се направи всичко, а не да се спори, те да се оправят и да правят икономии и в същото време да се оставят деца без климатизация. То е видно. Те не могат да се позволят необходимите климатици. Те си купуват каквото може техния бюджет и се лишават и от ремонти. В една детска градина ми казаха, че понеже не могат да спрат този ремонт, са извикали така доброволци да отидат и да правят саморазливни замазки, да постилат балатоми, да шпакловат, за да си направят това, което са решили. Но да разчита една велика община като Габрово, първенец по усвояване на европейски средства, на милосърдието на доброволци, на родители. Сега разбирам, че в Идеал Стандарт прави дарение в детска градина Зора, детска градина Радост, защото батериите и санитарния фаянс са в някакво състояние, което родителите като са ги видяли и просто са казали, че това е недопустимо и е издействано дарение от Идеал Стандарт. Искам да им благодаря от тази трибуна, че са се отзовали да подменят тоалетнични и умивалници и битова арматура, които са явно в окаяно състояние. Двора на детска градина Мики Маус е такъв, какъвто съм го видяла преди 50 години. Просто влакчета, тротуарите са и съответно за проектиране е вземато от бюджета на детската градина. На Рамбослик също е вземато за проектиране от бюджета на детската градина. 11 000 и нещо. На Мики Маус от 13 000, на Радост също 13 000, от техния бюджет са вземати.
тези средства. Нещо друго, което не пропуснах в изложението, има от това, че не трябва да се затварят базите и не трябва да има събиране на деца в една база, изключително много страда персонала. Те не могат да излязат в отпуска. Те имат натрупани огромни отпуски, освен че са изтощени, те реално не могат да починат, те не могат да си ги използват тези отпуски. Това изтощава хората излишно. Сега съм съгласна, че може би трябва да има законодателни промени, обаче всички предложения, които съм давала до депутати, така потъват някъде и нищо не се случва. По отношение на отпуските, пак може да зададем същия въпрос. Няма ли синдикати, няма ли инспекция по труда, ако това нарушава техните трудови права? Те не са ли сезирали резонните институции? Вие сте журналист, госпожо Махлебашева. Вие не сте ли се сблъсквали с страха? Аз всеки ден се сблъсквам с него. Разбира се, че е така. Който се оплаква, се загубва работата. Това е факт. Не говоря конкретно за детските градини, говоря навсякъде в държавния сектор. Хората трябва да са така смирени и раболепни, за да се запазят мястото. Явно има недоволство, но това е положението. По Коледа е имало бази, в които е имало по 2 деца и за тях се топли занималня, спалня, идва педагог, идва помощник възпитател, идва готвачка, идва и паражия. И най-вероятно и директора. 5 човека отиват за 2 деца и се отопляват 2 огромни помещения. Това са изключителни разходи. По-рано не е било така. Докато общината е отговаряла за издръжката на детските градини, не е било така. Сега, когато става безплатно, има разпоредба да не се затварят бази. Госпожо Сорлева, аз пак настоявам. При всичките изнесени тези неща, в края на всяка финансова и каквато и да била година, общината и държавата трябва да поискат оценка как им се харчат парите, добре ли се гледат тези деца, къде е тая оценка, някой отчита как се възпитават и гледат децата. Като давам пари, искам да получа резултат. Къде са тези оценки, в коя институция, кой проверява как се изпълняват държавните задачи? Впрочем, колко средства се дават за едно дете държавата? Каква е издръжката? Те са по много сложни формули, зависи от коя до коя група. Още по-добре. Но вижте, мога да направя сравнение, че при положение, че детските градини имат и изхранване, техните бюджети са по-малки от тези на училищата. Но тук трябва да, може би, някак си ви гледате комплексно, но всъщност за образователния процес оценките са едни, а за условията отговаря РЗИ. Ама те условията влияят на образование. Така е. Аз не мога да дишам. РЗИ отговаря за климатичните условия, за образователния процес РУО. Сега в случая РЗИ са се сезирали, постъпили са жалби и са сезирали. До мен са постъпили жалби, но това всичкото е продължавало години. Това е продължавало години. Това го казват и учителки, и директорки, но им е било внушавано, че е забранено да се ползват климатици. Сега, кой го е пуснал този слух? Как е било? Те отговориха в купон на срещата в общината, че им е било казано, че нямат право да слагат климатици. Въпреки всичко обаче, където родители са купили такива устройства, не е било възпрепятствано от страна на община Габрово. И родителите са доволни от начина, по който се чувстват децата им при тия климатици ли са, климатични устройства ли са, сега не мога да кажа. Има такива закупени. Също има и детски градини, които във времето назад са си купили. Но просто искам да ви кажа, че има няколко градини бяха похвалени, че нямат преходни остатъци, големи. Аз като отидох в тези детски градини, там обстановката е
както е била преди много години. И не знам, аз попитах как така са се изразходвали. Знаете ли какво му отговориха? Купихме си пакетирани храни в края на годината с предходния бюджет, за да сме сигурни, че нещо няма да стане. А учителките, които са направили голям преходен остатък, те казват пък така, при тия галопиращи цени на храните, ние не знаем дали ще имаме средства следващата година и затова се оставяме, или пък ако стане някаква голяма авария, оставяме се средства да можем да реагираме, ако се случи нещо. Или рязък скок на горивата, което се е случвало. Защото при тях балансът е много фин. Както могат да направят голяма икономия, така в един момент може да се окаже, че са в голям преразход, голям недостиг. Излизат на дефицит. Така че аз напълно ги оправдавам и забележете, нито една детска градина не е надвишила, защото се говори, тук се спекулира, че има ли големи преходни остатъци, нито една не е надвишила 4% бариера, при която се връщат към държавата тия пари. Всички са под нея. Така че, да, вярно, някои детски градини са с огромни бюджети и те сега си позволяват да си купят нещо. Аз силно се надявам, че няма да им се наложи да правят някакви непредвидени разходи. Имате ли информация с колко намаляват децата в детските градини всяка година? Няма да има нужда от климатици до година. Тенденциозно децата намаляват. В една детска градина сега ми дадоха информация. Не питах във всички, но има детска градина, в която няма да намалят децата, но има детска градина, от която излизат 34, а влизат 17. Нали? Нужда от климатици. Да, по първоначални данни. 600 раждания в областта за младите. Намаляват, да, и децата, и хората, за съжаление, но аз съм сигурна, че колкото да намалят, един климатик не е достатъчен за цяла детска градина. Нито 2 климатика, нито 3. И трябва да са климатизирани целите помещения, така че те нямат минимума на минимума. Това да стигнем тия климатици да са им достатъчни, трябва вече нещата да са приключили окончателно в Габрово. След колко препоръки на РЗИ може да се задейства друга институция да се самосезира, че законите се нарушават? Това е нарушаване на закона. Как? Или затваряне на лев? То се затваря, то няма такъв механизъм. Как да няма механизъм, като нарушиш законата, санкционира? Има санкция. Или глоба до безкрай. Има санкция на РЗИ, но няма да, но вижте, тя ще бъде глобена директорката в такъв случай. Ами нека да видим най-после нещо действие. Ама тя какво е виновна, че общината 4 мандата и половина не е направила нищо и тя изведнъж сега юли месец да купи климатици? Нали общината надзирава, нали наблюдава условията в детската градина. Тя общината нищо не е направила, сега директорката за един месец да купи всичките климатици, които не са купени. Как да стане? Сега в детските ясли е станало това, че те са отишли и са щели да бъдат глобени директорките, но всъщност се оказва, че те миналата година са поискали от община Габрово да реши този въпрос писмено. И община Габрово нищо не са направили още миналата година. И когато вече сега идва РЗИ, те тогава стартират обществената поръчка на 4 юли. Това загриженост ли е? Те са информирани миналата година, октомври. Има ли припаднало дете, защото пристигат 15 септември, колегите ще ме подкрепят. Абсурдни събития се случват на 15 септември и при всяко откриване, всяко училище има припаднало дете, по линейките може да се провери. Има ли припаднало дете или тежък случай до сега от тези горещини или обрив? Сега. Искам да свързваме ситуациите на 15 септември и тия в детските градини, защото на 15 септември вълнението е огромно. Аз се спомня моя първия учебен ден, като още 2 велики събития в живота ми. Това е един от великите дни в моя живот и аз го помня с такова вълнение и много дечица така се поддават на вълнението. Но ситуацията в училищата като жега това лято и в детските градини
Има такива сигнали за деца, които са се тръгвали, защото им е станало лошо. От училища, да. А за детските градини, родители, сега с тези родители, които съобщиха, че детето им е получило топлинен удар и са го завели в болницата, не съм имала среща, но имаше родители, които казваха, че са се вземали децата с лека температура от прегряване в детската градина и като го заведат в къщи, детето се нормализира. Много се оплакваха там, където са били с вентилатори, от това, че постоянно са изпотени и персонала, и децата казват, ние 2 месеца ходим болни. От това, че постоянно сме потни и духат вентилатори. Обриви, такива нервни състояния, има такива сигнали, така че те всъщност ме провокираха да тръгна, да проверя на място какво се е случило, да искам от общината незабавна актуализация и съответно вече целият дебат и отпора на мнозинството в Общинския съвет да защитава тезата да се пести от деца и да се тръгне по този вариант, който ни решава проблема, така както в общината са ми отговорили, че всички деца ще имат нормални условия. Не е за всички деца. И до момента нямам информация да са предприети действия от община Габрово за тези деца, които не са климатизирани. Останаха поради липса на средства от бюджетите на детските градини. Аз сега сезирам медиите, аз мисля, че който иска да научи, би трябвало да научи от вас. РЗИ са сезирани, синдикатите знаят, пускали са искания до общината в предходните години. Нещата са в община Габрово. Аз не знам защо трябва да се глобяват директорките, като те... Това са им възможностите. Сега някой трябва да бъде глобен в тази ситуация. А като ги глобят, това ще компенсира децата и родителите за това, че децата се пекоха това лято и предходното и миналото и че не е реагирано. Като глобяваме вас, вие сте представител на... Аз каквото можа да направя. Ами така ще стане, защото ако не решите случая, ние сега ще чакаме от вас да го решите. Аз предложих каквото трябва, 25 климатика, а не 19, както гласува Общинския съвет. 25 климатика, да бъде направена обществена поръчка и те отказаха. Климатици по тяхното решение в някои детски градини в половината още няма. Значи няма в Радост, в Слънце. Аз не съм обиколила всички, всъщност. Не мога да кажа къде няма още, но не съм обиколила всички. Но там, където има, те не са за всички деца. Това е истината. Това предполага решението, което прие Общинския съвет. А в Общинския съвет изнесоха ли данни колко бройки деца засяга този проблем? Дадоха ни данни, аз сега казвам, че данните са от страна на община Габрово. Примерно на 8 юли е имало 900 деца. На 8 юли има 900 деца? Да, в детските градини и ясли. Като искам да отбележа, че в Яворец, където има климатици, са 10 деца, в село Поповци са били 16 деца и там има климатици, и в село Враниловци 16 деца, където също има климатици. В детска градина Пероника също има климатици и там са 73 деца. Тоест около 800 деца са били в условия, които са заварили и РЗИ и аз, когато обикалях по детските градини. На 8 юли. Сега посещенията варират. Знаете, че отпускарско време има родители, които заявиха, че спират децата си, защото им е горещо в детските градини, което беше отречено от колеги, казаха, че било слух. Аз познавам минимум 10 семейства, които са ми споделили, че детето си не го пускат лято, защото е горещо в детската градина.
И им вярвам, защото го видях с очите си. Нали, имам скриншотове на термометри с дата, час и местоположение. И са направени с знанието на персонала. Родители искали ли са, освен това, информация, искали ли са срещи с община Габрово, обединявали ли са да получат някакви отговори от принципала все пак? Аз от родители не съм получила, казвали са ми, че са пускали сигнали до община жалби, но аз не съм се запознавала с тези жалби. Има жалби и до РЗИ подадени, с тях съм се запознала, но има жалба на детегледачка до община Габрово, но доколкото знам, има жалби и до община Габрово. Не е община Габрово да разбира днес или там на 3-4 юли, че е горещо от детските градини. Кой от община Габрово персонално вече, да кажем някакво име, ходи в детските градини да проверява? Ние сигурно ще минем и ние по някакъв начин по детските градини, защото всичко е много абсурдно. Кой от община Габрово и кой от РУО Габрово ходи в детските градини персонално? Аз ги попитах за това и те ни казаха, че са започнали да им искат температурите, за да се уверят, че са такива, след постъпването на жалбите, т.е. юли месец. Са започнали да им искат информация за температурите. Сега по-рано дали предишните лета дали е имало такава процедура, не мога да кажа, но казах, че като цяло няма така системна комуникация между тях и общината, като на общинската сесия беше заявено точно обратното. Че постоянно се партнират, че постоянно общуват. Преди на мен беше съобщено друго. Че примерно основният начин на общуване е да ги натоварят да направят примерно празник 1 юни, който да се случи на площада и да отиде ръководството на общината и да се снима, да има пиар новина. Сега даже им е поръчано ново мероприятие, да почват да подготвят, да репетират детските градини. През октомври месец ще има такова мероприятие, пак по настояване от страна на община Габрово. Това им е комуникацията. Сега са ги натоварили да увеличат логопедите в детските градини. Очевидно има нужда. Все повече деца са с дефицити. Но като цяло не е било така следен. Аз всъщност бях възмутена от факта, че не специалисти от общината ще минат да преценят за цял такъв отдел, да прецени какви са нуждите на всяка една отделна детска градина, да бъдат систематизирани, а карат директорките всяка сама за себе си да ходи да обикаля по магазините, да се пазари по магазините за климатици и да идва някой да не подценявам техниците в магазините. Но смятам, че е много по-целесъобразно и издържано да бъде направена една обща оценка, да бъде направена обществена поръчка. При обществена поръчка се постигат по-ниски цени за добро качество, ако има желание общината, естествено, и да бъде решен този въпрос по издържан начин. А не, ето сега на едната пристигнали вчера, повечето са климатици са монтирани вчера. На едни са пристигнали вчера, на други ще пристигнат другата седмица. Така не се прави. Аз пак много просто питам и приключвам. Кой от общинските служители 10 години получава заплата и не е докладвал на Таня Христова каква е ситуацията? 4 години и половина. 4 мандата и половина. Кой служител не си е свършил работата да съобщи, защото директорите ги е страх. Това край. Оставяме директорите. Имало е жалби на родители, госпожа Пенчева. Ама не може да е така. Имало е жалби и до госпожа Христова. Сега, извинявайте. Значи всички са знаели, не имало човек. Госпожа Христова постоянно говори за климатична неутралност в Габрово, за промени, за подготовка за климатичните промени. Сега не мога да си представя, че не знае какви са условията в детските градини. И може да са се менили служителите, които отговарят.
за това. Но има си ресорен заместник кмет, има си дирекция образование, има си хора, които се занимават с детските градини, има си дирекция инфраструктура и екология, която би трябвало да се интересува от тези неща. Може ли директорка на детска градина да ходи да повишава мощността на сграда, която не е нейна собственост, а е на общината? Това е ангажимент на собственика. И те казаха, ние сме педагози. Ние ако сме енергийни менеджери, няма да сме в детска градина. Аз предлагам да преминем към втората тема, но ако имате възникнали други въпроси... Кога ще се реши този въпрос да напишем, защото той... Вижте, с решението на Общинския съвет той не се решава, защото се закупуват за 10 детски градини, се закупуват 19 климатика. Няма и по 2 климатика на детска градина. А на тях им трябва по 10. Нещо, което е отвратително, те не са били предупредени, че такса битови отпадъци ще им бъде наложена, за да поискат облегчение, каквото облегчение имат училищата и университета. И оттам можеше да се предвидят да се закупят климатици. При тях е направено под команда февруари месец. Да им вземат тия пари и те от тях не са успели да реагират, нищо да направят. А е можело. Според мен е имало умисъл да им бъде съобщено февруари месец, когато освобождаването от част от такса битови отпадъци става декември месец. И също тук малко се отклонявам от темата, но аз не мога да повярвам миналата година, че училищата, директорите на училищата поискаха освобождаването от такса битови отпадъци да не е 50% вече, ами да е 25%. Кой доброволно се отказва от 50%? И там информацията ми е, че пак е било под натиск. И са се подписали всички, че вече искат само 25% освобождаване от такса битови отпадъци. Така че това, че детските градини не са успели да поискат това декември месец, а при свършен факт им искат тия пари и общината се освобождава над 45 хиляди лева от техните пари. Те от техните бюджети плащат такса битови отпадъци, а общината си ги освобождава тия средства. Що не им купиха климатици? Примерно. А отидоха на друго място. Така. Условията в момента отново не са такива, каквито трябва да бъдат. С решението, което е вземато. За съжаление. Втората тема, за която ви поканихме, е, че се подписа договор с БФС, който според нас е неизгоден за габровци и е в разрез с решението на Общинския съвет по този повод, решение на 130. Този договор, всъщност притесненията ми около него започнаха още по време на конкурса, в който единственият кандидат беше забравил основни документи да приложи и беше удължен срока в комисията заседава и на следващия ден, за да получим от кандидата 5-годишната програма за управление на този клуб, този обект. И всъщност другото притеснително, което беше за мен, е, че по време на извънредната сесия аз поисках да видим проекта на договор с БФС, с който ще се изгради този терен за футболно игрище на мястото на бившия колодрум. И ми беше отказано да бъде показан този проект на договор под предлог, че е много сложен. И аз реших да изчакам.
В същото време този договор пък беше подписан без да бъдат поканени медии. Да си зададат въпросите, нали, кога идва президент на БФС в Габрово, колко често. Това за мен е събитие и това заслужава пък и този договор. Ние гласувахме за тази инвестиция, защото Габрово има нужда от игрища, както се вижда сега те не достигат. Но когато получих договора с БФС и запознавайки се със съдържанието му, така се отчудих за наличието множество клаузи, които ощетяват гражданите на Габрово и не са предвидени в точка 1 на решение 130 от 10.7 въпросната извънредна сесия, която беше свикана и за която аз смятам, че по същия начин можеше да се подходи и за детските градини да има извънредна сесия. На Общински съвет, решение 130 на Общински съвет, с което се определят условията, а те са: точка 1. Избира кандидата Сдружение Български футболен съюз, представлявано от Георги Иванов, за наемател на част от имот с идентификатор еди-кой си, с площ 3825 квадратни метра, публична общинска собственост, предназначение за спортен комплекс, за срок 20 години, пренаемна цена в размер на 3150 лева без ДДС месечно и задължение за изграждане на футболно игрище в наетия имот с размер на предвидените инвестиции 741 320 лева без ДДС и срок за реализация на инвестицията 12 месеца от сключване на договора. Ще изброя разминаванията. В раздел 1 нося договора, ако желаете после да се запознаете с него. В раздел 1.5 от договора е добавено, че по искане на наемателя той може да си приспадне инвестицията от месечния наем в рамките на наема. Това за 20 години са 756 000 без ДДС и аз задавам въпроса, кой няма да иска това да му бъде приспаднато. Такова предложение в решение 130, което е елемент на договора, няма на Общински съвет решението. В раздел 3 от договора, точка 8, кметът Христова предлага възможността обекта да се предостави за ползване безвъзмездно или под наем от футболен клуб, регистриран в Габрово. В тази точка се елиминират възможности за свободен достъп на гражданите. И извинявайте, значи, ако той си приспада наема от инвестицията и после започва да печели от наем от трета страна, какво печели община Габрово всъщност? Един инвеститор идва, изплаща си инвестицията от наема на общината и започва да печели от наем на футболен клуб. Нито гражданите имат достъп до този терен, нито общината печели нещо. И след 20 години този ползвател, БФС в случая, той няма ангажимент за по-нататъчна поддръжка окончателно до края на 20 години. Ние ще получим един амортизиран обект и аз не виждам каква е ползата за общината и общността, не само като административна единица общината. Още повече, че по време на заседанието аз настоявах този план за управление 5 годишен да бъде елемент от договора, в който план имаше график за ползване от гражданите свободен сутрин всеки ден от 8 до 10 часа. Този график е изчезнал от плана. Няма. Има, да, настоях да има план, но този график за свободен достъп на граждани вече не е елемент на договора. И аз тук се питам каква е ползата за габровци от този договор. В раздел 6.2.1 текста елиминира условието инвестицията да се завърши за 12 месеца и предлага прекратяване на договора, ако до 2 години не е започнало изпълнение на инвестиционната програма. Тоест, ако в края на втората година от влизане във владение на имота се направи една единствена копка, това е достатъчно условие договора да е в сила и да няма санкции.
А ние с нашето решение сме заложили инвестицията да е завършена до 12 месеца след влизане в владение. Защо се прави това? Да започне инвестицията, може да започне след 2 години. Така че смятам, че много договорът е неизгоден. Аз пуснах питане до госпожа Христова дали ще преподпише този договор и очаквам нейния отговор на следващата сесия на Общинския съвет, така че община Габрово и местната общност да има полза от този договор, защото тук те са елиминирани тези ползи. Полза има БФС, ще получава наем от футболен клуб, защото се дава това право да се сключи, елиминиране свободния достъп като част от плана за управление и съответно с прихващането на наема те всъщност излизат на нула. И ние не получаваме нищо нито като пари, нито като ползване. Печеливши са тези, които ще имат възможност да ползват терена и БФС, които ще получават наем от този клуб. Вие твърдите, че някой зад гърба на общинските съветници промени параметрите по договора, които вие бяхте приели с нарочно решение на Общинския съвет. Това ли казвате? Казвам, че в този договор има заложени клаузи, които ние не сме разрешили, а това, което сме разрешили, е променено, като се въвежда приспадане на наема от инвестицията. Заложили сме 12-месечен срок за приключване на инвестицията, а той е удължен за започване на инвестицията след 2 години. Това са неща, които не присъстват в нашето решение и смятам, че този договор е несъстоятелен и трябва да бъде подписан в синхрон с нашето решение. Сега аз, честно ви казвам, намирам някаква умисъл за това прихващане, защото в едно решение 109, с което ние предполагаме какво може да предложи кандидатът. Ние не знаем кои ще са кандидатите, поне ние, в нашата група. Предполагат какво може да предложи. И там е заложено, че в договора може да се предложи да бъде приспадана наем от инвестиция. Но не е обяснено инвестиция над предварително обявената да бъде приспадана от наем или някакви други условия за приспадане на някакви други плащания. Това не е решено. Това може да се види само от договора. И когато ние определяме, преди да стигна до договора, аз бях член на комисията, която разглежда документите. Кандидата, единственият кандидат БФС не е предложил никакво прихващане от никакви разходи. И аз нося тук доклада, който е на комисията, която разглежда решенията и мога да ви прочита, който е подписан от всички колеги, да ви прочита какво е решено. Мотиви за предложение до Общински съвет Габрово след анализ на постъпилите оферти и на база комплексната оценка формира на последните критерии. Размер на инвестицията в обекта, първо размер, второ размер на нейната цена в лева и трето срок за реализация на инвестицията в месеци. Това са следните критерии. И следва предложението за изпълнение на сдружението става въпрос за БФС, предложение за изпълнение на сдружението е размер на предвидените инвестиции 741 320 лева без ДДС, размер на предложената наемна цена 3150 лева и срок за реализация на инвестицията 12 месеца. Това е предложението на кандидата. Друго предложение няма. И това заляга в решение 130 на Общински съвет. И на база този доклад, това решение, трябва да се сключи договора, който ни искаха да ни покажат на сесията. И който аз изрично изисках, защото не ни беше изпратен, както би било редно след подписването му в 3-дневен срок. На третия ден отидох и си го поисках. И бях безкрайно изненадана от съдържанието му. И смятам, това е
Наше становище, че този договор трябва да бъде преподписан така, че освен да отговаря на решение 130 и смисъла му съществува, когато има полза за община Габрово и за габровци. В този вариант аз не виждам полза за местната общност и за общината. Това е. Може ли в основанието на договора да цитирате ползата за габровци? Как е написано? Сигурно има преамбюл някакъв. Какво е ползата? Не, няма преамбюл, но като основание за сключване на договора е споменато решение 130. Приложения, неразделна част от този договор, независимо от момента на тяхното изготвяне и подписване от страница, са следните приложения. Удостоверение за актуално състояние на Сдружение БФС, инвестиционна програма на Сдружение БФС, решение 130 от 10.7.25 година Общински съвет Габрово. Няма преамбюли в договор. Добре, каква е ползата, да може да цитираме? Каква е ползата Предмет на решение на договора. 130? Добре, на решение 130 каква е ползата? На решение 130? Ами не, да го чуем. Да прочита. С едно изречение. С Какво едно ползваме? изречение, ще го перифразирам с едно изречение. Габрово ще се здобие с още едно футболно игрище, защото в момента са недостатъчни. Въпреки че имаме неподдържан футболен стадион, имаме неподдържан и ще имаме още едно футболно игрище, ще има свободен достъп за граждани, ще има възможност да го ползват много клубове, ще получим наем в размер на 756 000 лева и инвестицията ще бъде завършена до 12 месеца. Прекрасно, ще го чакаме. Тоест, до година по това време трябва да имаме стадион, футболно игрище. Това е решение 130 на общинските съветници. В договора обаче има други възможности, които позволяват да няма такава полза. Тези ползи, които ние сме решили. Сега, междувременно, чух един колега, който казва, ние знаехме, че ще бъде приспадано. Нека този колега да каже къде са му казали, че ще бъде приспадано, защото на нас никой не ни е казал, че инвестицията ще бъде приспадана. Може би някъде е говорено, че е замислено някъде. Но аз в документите, които от конкурсната процедура и от решението, не виждам никъде намерение да бъде приспадано. От това, което казвате, да разбирам ли, че вие настоявате договорът да бъде развален? Да, аз специално в специално питане до Общински съвет призовах госпожа Христова, попитах я дали ще го подпише, защото според мен е несъстоятелен този договор. Какво разбирате под предподпише? Ами да поиска анулиране на този договор и изключване на нов с БФС. Сега вече как ще се договарят и как но аз смятам, че този договор може да бъде оспорен, защото не отговаря на условията на решение на Общинския съвет. Тук вече областната управа е интересно как може да реагира, но тя е по решение на Общинския съвет. Актовете на кмета могат да бъдат обжалвани също по определен ред и смятам, че този договор може да бъде атакуван в съда. Ако няма добра воля от страна на кмета и БФС да го приведе в рамките, които са заложили от общинските съветници с решение 130. Бе посочено на сесията, че Община Габрово поема ангажимента за разчистване на терена преди да започне бъдещата инвестиция. В договора това урегулирано ли е? Как ще? Нещо това не го видях в договора за почистването, може би е на добра воля. Не го прочетох с нощи пак, да не би да пропускам, но не го видях в договора. Нищо не става дума и за документите, които трябва да издаде Община Габрово, свързани с строителството, за чия сметка ще бъдат, но това е по-малкият проблем. И също е важно, но това ще го уточним в последствие.
извините, в хронология Колодрума не си ли променяше собственика през годините? Нямаше ли покупко-продажби там? Нямаше ли? Не мога да ви кажа в момента. Може да е било държавна собственост, но не мога да кажа. Не, аз считам по-скоро, че това е била ситуация с басейна, който е... Аз басейна. Тоест много собственици там. Много собственици. Басейна беше проблем. Колодрума бе започнат да се превръща в свлакалище и сметище. Но беше обявявано. Има врата, има съдалище, но има врата, в която не могат да се... Не е стопанисван добре. Не. Никак. Никак не е бил стопанисван в години. В кои активи е той? На общината? Колодрума община? Да. В кой отдел? Къде? Държава. Общинска собственост. То също има там персонално, който отговаря. Сега, ако искате подробности... Ама не, то... Можем да ги доставим. Отговорности хиляди. То въпросът е примерно стадиона, който е Априлов е в такова състояние, не е поддържат дълги години. Сега започвам, виждам, за което нищо не се говори, да се строи нов комплекс в Трендафила. Как общината ще си позволи да ги поддържа тези съоръжения, след като има проблем с поддържането на един стадион и аз бях на стадиона малко след ремонта. Трябва да ви кажа, съм потресена на Ботев. Изпочупени улуци, в какво състояние са тенис кортовите, просто някакво безобразие. След ремонт изпочупени са всичките улуци, имам снимки, съжалявам, че не ги нося в момента. Тече вода по новата изолация, мухлясало, съсипано тече и нагоре покрай улиците. Това не е въпрос само да се направи ремонт, да има и поддръжка, след като са счупени, защо не са сложили метални, да не ги чупят. То е ясно там, че ще има топки. Как можеш да заложиш пластмасови улици на стадион? Една топка и са аут от слънцето. Там трябва да са метални улици, за да не можете и те потекли по фасадите. Трябва да се поддържа и аз лично не знам как общината ще се справи с тия си финансови възможности. Толкова много сгради. Да, община Габрово дава безвъзмездно. Много от общините са направили планове за някакви плащания от ползвателите, но има и свободен достъп. Винаги е осигурен свободен достъп и платен достъп. БФС е така цитиран ползвател в договора. Наемател или ползвател? Какъв е БФС? Сега ще ви кажа. Инвеститор, ползвател, наемател. Наемател. Сдружение Български футболен съюз, наричано за кратко наемател. На Колодрум. Не на... Той е... Вътрешността е част. Наемодателят посочва като част от имот. С идентификационен номер или кой. Част от имоти, те след това поясниха, че е вътрешността на Колодрум. Само вътрешността. Да. Наемодателят предоставя на наемателя за временно възмездно ползване част от имот публична общинска собственост с акт за публична общинска собственост, представляващ поземлен имот с идентификатор еди кой си. Какъв смисъл беше да има възмездно ползване, като няма да, по-скоро за да се оформи, ако ще се представя. Това само наемател. Да. Наемател за колко години? 20. 20. Добре, вашата реакция от тук нататък. Вие очаквате отговор на вашето питане на следващата сесия в края на месеца. Да. Така, ако не ви удовлетвори отговора, какво следва? Какво ще предприемете от там нататък? Имате ли от сега решение? Имаме и ще съобщим специално какво ще предприемем. Това е много изморително, така да се... Може с по-малко енергия и без тези климатици. Нали да? Вижте, аз след като така се разви целият процес с климатиците, не само директорки, но учителки се обадиха да благодарят, защото дълги години те са мрънкали, но нищо не се е случвало. Сега поне започва да се случва. Защото те ми казаха до сега никога, дори
говорителката им каза, че детските градини не са били коментирани, не са ги питали какво искат. До сега не е повдиган въпроса за техните проблеми. Те честваха 50-55 години скорост. Радост. Радост, че 50 години имаме 50 лета. Как са живяли там, как са работили? Може би преди години е било по-различно като температури, но последните години вече са толкова горещи, че те са дали сигнал преди 7-8 години най-малко. Те казват, то дълги години е така. Но им е било казано, че РЗИ не разрешава климатици. Аз имах специална среща с господин Пенчоков. Той вика, никога не е имало такова нареждане от РЗИ, нито пък има в някоя наредба такова нещо. В наредбата пише да се осигурят температури между 18 и 22 градуса плюс-минус 3. Кой ще ги осигурява? В смисъл, как ще ги осигуряват? Дали с чилъри, дали с климатици, дали с някакви други устройства, всеки си преценява сам, според спецификата на сградата. Сега аз, като говорих с директори и с кметове на други общини, те казаха, че са решили да бъдат климатици. Още преди и още когато са правили санирането, са го решили този въпрос. Те се очудват защо в община Габрово са направили само санировка отвън, а вътре не са решили климатичните условия. И когато са ги правили тези неща в техните общини, те са решили да бъдат климатици, защото въпреки, че са газифицирани или топлофицирани, те казват, ние нямаме гаранция какво ще се случи с доставките на газ, с състоянието на тецовете и зимата ние да имаме резервен вариант за децата да бъдат отоплени, ако нещо се случи. И затова почти всички са на климатици. Някъде, където имаме и тук една такава детска градина, която се е оплашила директорката, че ще я глобят и е купила охлаждащи устройства за всички групи, но се оказва, че тя жената е действала много така добре, с голямото желание да реши въпроса, но се оказало, че те не са много ефективни, са ефективни до 32 градуса навън. След 32 градуса навън, вътре отново става горещо. И ще трябва да се търсят решения и за тази детска градина. Като за нея сега нямаше никакво предложение за климатици. Има ли други въпроси? Не. Благодаря ви много за това, че уважихте нашата покана. Надяваме се, че ще отразите точно нашите становища и виждания. Имаме доказателствен материал, ако желаете да се запознаете с нещо, ако в нещо се съмнявате. Така че заповядайте, ако имате нещо искате да разгледате след края на пресконференцията. Благодаря на БТА за домакинството в лицето на господин Първанов и обезпечаването на пресконференцията и се надявам да се срещнем по хубави поводи следващия път. Нищо, че е изморително, това е наша работа, която приемаме с радост. Благодаря. Благодаря.